Добър вечер, колега Караджов. Кацна ли вече украинския президент Зеленски в Съединените щати, където, впрочем, се очакват тези дни големи снежни бури? Или в 2 часа ще бъде в Белия дом? Кажете какво става? Ами, нямаме достъп до тракинга на неговия самолет, така както беше проследяван самолетът на Елон Мъск от един тинейджър, заради което той беше отрязан от Twitter. Предполагам, че е кацнал, понеже по програма трябваше да започне тази среща в буквално преди 10 минути. Сега, разбира се, от съображение за сигурност, тези неща могат да се променят. Да, ние имаме кадри. Разберем, да. Ние имаме кадри, които са от Полша, от заминаването на Зеленски. Ето го, от влака той се качва на самолета, който го е отвел в Съединените щати. Всъщност много е интересно, че това първо посещение, откакто започна войната, е в Съединените щати, но и вероятно голям въпрос за сигурността на Зеленски стои. Не точно в Съединените щати, а по пътя. Какво ли не биха направили руснаците, за да свалят самолета му, който впрочем обаче е американски? Не, аз не мисля, че е реалистично този самолет да бъде свален. Нали, няма смисъл дори да отидем в тази посока. Това би било, нали, страшно трагично и събитие, което би ескалирало нещата доста. Но това, което бих искал да гледам и вашите зрители да гледат в момента, е как президентът Зеленски, отивайки в Съединените щати, подгрява отново интересът на американските законодатели, от които зависи даването на допълнителна военна подкрепа, военна помощ на Украина, защото, както спомнахме преди малко, Конгресът си сменя състава, не значително, но все пак републиканците ще имат малко мнозинство в Камерата на представителите, в Сената има мнозинство на демократите. Не очакваме радикална промяна в отношението, но това е, че 10 години война, вниманието на американците отива в други посоки и точно това е причината Зеленски да дойде тук, за да припомни на Америка, че трагедията в Украина продължава, че без западна помощ Украина не може да се справи с агресора, и предполагам, че това ще направи доста силно впечатление. Тук все пак знаем какъв оратор е Зеленски и колко убедително и колко силно и пламенно може да говори в защита на своята родина. Нека да кажем, че той всъщност вече веднъж се обърна към Конгреса на Съединените щати. Това обаче беше по видеовръзка, така че сега наживо ще може да упражни красноречието си. Впрочем, видяхме и кадри от това, че се подготвят авенютата на Вашингтон с украински и американски знамена. Какво се предвижда в колко след час май или след половин час се среща в овалния кабинет, след това пресконференция и след това пред Конгреса, така ли? Да, това е предварително съобщената програма. Както казах, промени може да има. Когато нещата се случат, ще разберем, както и ще разберем какво е казал и каква е реакцията в Съединените щати. Между другото, не знам дали вашите зрители знаят, но имаше двама конгресмени, които наскоро внесоха проекто и резолюция в Конгреса Русия да бъде извадена от Съвета за сигурност на Обединените нации, защото според тяхната резолюция Русия е нарушила абсолютно всички норми на Обединените нации и не може да бъде на практика една от държавите, определящи как да бъдат наказвани агресорите, когато тя е такъв агресор. Белия дом е доста по-предпазлив, естествено. Това е ясно, да. Утре вечер по това време ще ви включа, за да разкажете за резултатите от срещата с Джо Байден и най-вече реакциите в Конгреса. Но тъй като обещах на зрителите да кажете и няколко думи, анализ за това, че вече има препоръка към федералния прокурор да повдигне към бившия президент Тръмп обвинение за метеж, заради това, което стана с штурма. Какво е значението на това искане, на това предложение? За момента значението е предимно политическо, защото комисията на Конгреса, която разследва 6 януари, няма
Тя не повдига обвинения, тя препоръчва на органите на правораздаване да повдигнат такива обвинения и вече те преценяват дали има такива основания. Те си правят отделно разследване, има специален прокурор, който разследва Тръмп. Това, което дойде от комисията, бяха 4 обвинения, от които 2 са най-страшни. Юридически погледнато, едното е в метеж и другото е в конспирация. Това е абсолютно безпрецедентно. Не е имало такъв случай в историята на Съединените щати. 240 години е история. Президент на Съединените щати да бъде обвиняван в нещо подобно. Вече юридически къде ще отидат нещата, като разследване, като криминални последствия за Тръмп, ще видим. Но комисията е разпитала 1100 свидетели. Това са десетки хиляди страници, разговори, материал, доказателства, т.е. има доста сериозна база, върху която може да се работи. И другото, което се случи, беше конгресът, над комисията на конгреса, отвори 6 години от данъците на Тръмп между 2015-2020 година, които сега те първа ги разглеждат и журналистите малко да приведат в ред този огромен обем информация. Но поне за сега е ясно, че Тръмп е плащал данъци доста хаотично от $0 през 2020 година до $1 милион няколко години. По-рано поне ще стане ясно какво е финансовото му положение и в крайна сметка на кого и как дължи пари. Ето, това е много важно. На кого дължи пари, защото обвързаността тогава става доста по-ясна. Само за да завършим темата, това, което става сега с Тръмп, е общо взето вятър в платната на Десантис. Да, до голяма степен. Другия голям в републиканската партия. До голяма степен, защото Десантис триумфира на изборите за губернатор в Флорида, докато подкрепените от Тръмп кандидати не бяха чак толкова успешни. И всички тези разследвания, има и третото разследване, което е за секретните документи, които Тръмп беше взел след като приключи президентския си мандат и беше занесъл в имението си в Флорида, в Мар-а-Лаго. Това също се разследва, защото това също може да има състав на престъпление там. И това всичко просто сваля политическия рейтинг, политическото значение, политическата тежест на Тръмп. И в момента, в който Тръмп не е важен политически, в момента, в който той не може да привлече достатъчно избиратели, републиканците просто ще го изоставят и ще сплутят редиците зад някой друг по-вероятен, по-силен кандидат за президент след 2 години. В момента шансовете са на страната на Десантис. Какво ще стане вече, разбира се, ще наблюдаваме с голям интерес. Добре.